Красимир Балъков ще е новият национален селекционер на България, пише вестник 24 часа. Той вече е утвърден от ръководството на Българския футболен съюз, но официалното му назначение ще стане след празниците. Спряганият за бъдещ треньор на Левски Петър Хубчев напусна поста национален селекционер след първите две квалификации за Евро 2020 срещу Черна гора и Косово, завършили при резултат 1-1. Дебютът на новия селекционер ще е на 7 юни при гостуването на Чехия в Прага. 3 дни по-късно България приема Косово на стадион Васил Левски в София. Победа и загуба записаха юношите на Черно море в двубоите си с Етър във Велико Търново. 15-годишните моряци, водени от Станислав Стоянов, надделяха с 4 на 2. По два пъти за успеха на зелено-белите се разписаха Сергий Кешкерян и Николай Златев, като един от головете на Златев беше директно от корнер. В следващия 27-ми кръг на елитната група до 15 години Черно море приема Ботев Пловдив. Мачът е на 8 май, сряда, от 11 часа на стадион Корабостроител под Аспаруховия мост. Юношите младша възраст на Черно море отстъпиха при визитата си на Етър с 1 на 2. Домакините откриха резултата в 44-та минута от Дуспа, а в 67-та Радостин Желев изравни. На два пъти топката срещна гредата след изстрели на Джан Хасан и Пауло Пасков, а в 80-та минута след вратарска грешка болярите вкараха втория си гол, който беше и победен за тях в мача. В следващия кръг на елитната група до 17 години моряците на Тодор Каменов гостуват на Ботев в Пловдив. Срещата е на 11 май от 11 часа. Третото издание на Варна International Beach Soccer Cup 2019 ще се проведе от 16 до 19 май на плажа във варненския квартал Аспарухово. Домакин на силния турнир е републиканския шампион Спартак, подкрепен от община Варна, а събитието е част от програмата на Варна – Европейски град на спорта 2019. Руският грант Спартак Москва е потвърдил участие в надпреварата и ще се включи с отбора си до 23 години, в чието редици има и няколко национали. За първи път зрителите на плажа в Аспарухово ще видят и два национални отбора – селекциите на Грузия и Молдова, тъй като тимовете на Динамо Батуми и Олимпия са съставени изцяло от национални състезатели. Шампионът на Англия от преди две години Селисея също ще бъде сред участниците в надпреварата. Тимът, който е съставен от някои от най-добрите играчи на Полша, ще дойде в морската столица за втори път, а в селекцията личат имена на национали също на Румъния и Унгария. Екипажът Григор Григоров и Янаки Янакиев с Peugeot 208 дебютира успешно в Европейския рали шампионат. При първото си участие в кръг от континенталното първенство на рали Канарски острови, българите завършиха 6-ти в своя клас и 31-ви в генералното класиране. Победата в рали Канарски острови завоюваха местните представители Пепе Лопес и Борха Розада с Citroën C3. We'll be right back.